но да караме портрет. Дрангов е офицер във втори конен полк в Лом и оттам е прикомандирован в края на юни 1903 година в посока Радомир. Когато вече възстанието избухнало в Смилево и в Битолски революционен окръг се водят съответните сражения, полкът се намира на местодомуване в Радомир. Радомир е далеко от границата, но Радомирския край се използва по това време като една от основните бази на революционната организация. Там е мястото, чифликът Гълъбник. Там се събират много от четите. Там те правят своите подготовки. Явно тогава Дрангов влиза във връзка с своите съратници и ще го видим в началото на август 1903 година, вече излязъл от състава на българската армия и преминал в една от революционните чети. Тук явно той контактува с небезизвестният Владислав или Славчо Ковачев. Също негов колега, офицер, поручик от армията, който още от началото на 1903 година в Кюстендил има една чета. Ето това е четата на Ковачев, старата чета на Ковачев, както се казва, която изпълнява предимно тилови функции, прехвърля оръжие през границата. Има няколко преминавания през границата. В първите селища отвъд, тук, от тази страна, в района на Кратовско и Кочевско, където оръжието е доставено в складови и откъдето тръгва във вътрешността към Македония. По-късно Ковачев формира друга една чета през лятото на 1903 година. Тук виждаме, така да кажем, щаба на тази чета. Ето го Ковачев до Дрангов. Дрангов е централната фигура, Ковачев е в ляво от него. А до Дрангов е Стоян Хитровски или Митовски от Троян, който е подофицер от армията. Както виждаме, този състав е изпъстрен с различни униформи, с различни видове оръжие, но показва готовността на тези хора да се включат в борбата. Ето го и самия щаб. С Борис Дрангов в неговия състав. Това е и най-популярната снимка от този период от време. А това е част от четата на Владислав Ковачев, заедно с Борис Дрангов. Ако се увеличи първия ред, ще видим точно как е позициониран Борис Дрангов в тази чета. Неправилно четена на много места, като чета от 1902 година на вътрешния Македоно-Одрински комитет. Напротив, тази чета е от 1903 година, заедно с Дрангов вътре в нея, като до него е Владислав Ковачев, а до него претендирам да е фотографът, който е заснел тези уникални снимки, 96 на брой, които се съхраняват в музея в Кюстендил, на първо, чия си носител стъкла марка Люмиер. Са запазени в изключително добро състояние. Те са датирани от самият автор, от самия Новев и са описани, както виждате, на самата плака е драснато. На коя чета е, коя година е, което е много сериозен исторически източник за времето си. Явно снимката е правена някъде през втората половина на август 1903 година. Сега не може да кажем точната дата и час. Това е почти абсурдно, но знаем, че на 24 август 1903 година четата вече напуска Кюстендил и се движи по посока Богослов-Сажданик, границата с Османската империя, прехвърля тази граница в района на Саса и се насочва по Осоголската планина към Кратовско. И там действа продължение на 10 дни, като дава едно сражение към края на август, на 29 август 1903 година и унищожава една съществена част от една рота войска, около 300 души,
Значи около 10% са унищожени от тази чета. Около 25-30 човека са извадени от строя. Но пък това сражение принуждава щабът да се върнат назад. Защото по това време Османската империя затваря границата. От Кюстендилство по това време преминават огромни отряди. Тази чета се претендира да е в състави от около 120 души. Това е само половината чета и така е записана първа част. След това има още и втората част на четата. След малко ще видим. Те са по около 50 души. Значи, тук говорим за около 100 души. Четата на Георче Петров е над 100 души също. Тя преминава около 20 юли 1903 година от Кюстендил. Сборният отряд на поручик Сотир Атанасов, който също е създаден в Кюстендил през 1903 година, септември месец, е в състав 450-500 души. Може да си представите какво представлява по това време пограничната зона. Затова Турската империя затваря границата и се стреми да изтласка тия четни. Част от ръководителите на тия четни и четници кърваво загиват в Осоговската планина. Това се знае много малко. Обикновено, като се говори за Илинденско-Преображенското въстание, се говори за Битолски окръг, за сраженията там. Но почти нищо не се говори и не се съобщава за тези, които проникват и дават сраженията си в приграничната зона. А една от тези чети, която съобщих на поручик Сотир Атанасов, има за задача да превземе Крива Паланка. И на 3 пъти в края на септември 1903 година прави такива опити. И те са парирани на самата граница. Но да се върнем и да завършим с четата на Ковачева, в състава на която е Дрангов. Към 4 септември тя се изтегля обратно и през Дюешево се завръща в Кюстендил. Това е този кратък период от живота на Дрангов, който е свързан с Илинденско-Преображенското въстание. Той след това се връща в състава на армията, в своя втори конен полк в Радомир и в края на септември, вместо да бъде изтеглен към Лов, той пак се придвижва към Кюстендил, за да участва в едни маневри по това време. Като говорим за Дрангов, трябва да имаме предвид, че неговата революционна дейност, макар и по-периферна, не е за подценяване в биографията му и има важно място, а той е и символ в национално-освободителното движение на македонските българи.